Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate и днес ми хрумна да си говорим за креативното мислене. Много често тези теми, които обсъждам в тези видеа, реално са продукт на въображението ми, на мислите ми, на време, момент, в който аз съм сам и си размишлявам върху нещо и ми хрумва, защо пък да не го споделя с някой? Така че какво по-хубаво от това да го споделим с всички, а пък и ако някой може да добави нещо, винаги може да го направи в коментарите. Но днес исках по чист начин да ви дам няколко съвета за това как да бъдем по-креативни или как да стимулираме креативното мислене. И когато казвам по чист начин, имам предвид, че не съм отворил Google да потърся няколко съвета, колкото да направя едно видео и да ви се правя интересен, а реално се замислих на базата на моя личен опит и опита на хората, които познавам отблизо, какво ми е помогнало? По какъв начин те стимулират това креативно мислене? Обграден съм от креативни хора, обграден съм от хора, които постоянно мислят, постоянно създават неща, продукти, услуги, идеи, изкуство включително, и всички те имат нужда от мотивация. Така че днес ще се говорим за това и караме поред. Първата част съвети са свързани с това мисленето ни, нашия менталитет да бъде чист. Когато менталитетът и не е чист, а има много примеси, много влияния странични, е много трудно ние да дадем свобода на въображението си. И когато казвам чист менталитет, чисто мислене, имам предвид първо да почистим обкръжението си от токсични хора или хора, които ни дърпат назад. Те могат да бъдат приятни и добри хора, но когато им споделим наша идея, да реагират с човек, това никога няма да стане, или пък в България това никога няма да проработи, и тем подобни фрази. Тези хора не са лоши хора, но са пречка за теб и твоето развитие. Имаше един момент в живота ми, в който аз трябваше да взема решението да ги отстраня от живота си. Това не означава да не ги поздравявам на улицата или нещо от този род, а просто вместо да се виждаме всеки уикенд, да се виждаме веднъж на 3 месеца. Всичко продължи да бъде окей, продължихме да си бъдем приятели. Просто отстраних тези хора, които влияеха негативно на моята креативност и на мотивацията ми да се боря за това, в което вярвам. Така че, на първо място, хората, които ти дърпат назад. На второ място, не хора, а неща в обкръжението ти, които ти дърпат назад. Неща могат да бъдат, в моя случай, в същия този период, друго нещо, което отстраних от живота си, беше телевизията, радиото, като цяло новини. Защо бих направил нещо подобно? Много е просто. Стигна до извода, че повечето хора, и особено неуспешните хора, прекарват изключително много време пред телевизора. Или четейки вестник, или апдейтвайки се спрямо това какво се случва в света, какви са световните проблеми, или пък кой футболен отбор е спечелил срещу кой друг. Това са неща, които на нас не са ни необходими за ежедневието, не са ни необходими за да печелим пари, за да се нахраним, или за да си починем добре, или за да се грижим добре за семейството си. Следователно са излишни неща. Да, могат да донесат някакъв вид удовлетворение и удоволствие, но трябва да разграничим това, което носи удоволствие, от това, което ни дърпа назад. Защото, ако твоето съзнание е изцяло изпълнено с това колко деца умират в Африка, ти можеш да бъдеш тъжен, но твоята тъга няма да промени реално това, което се случва в Африка. И по никакъв начин не се опитвам да кажа, че това не е важен въпрос. Това, което се опитвам да кажа, е, че ако на теб ти пука какво се случва в Африка, направи някакъв план как ти можеш да изградиш нещо огромно, което да има толкова силен ефект, че дори да повлияе на децата, които умират всяка година в Африка, които са милиони. Разбираш ли? Ако ти можеш да станеш щастлив или тъжен за това, че определен отбор футболен е спечелил или е загубил, защо са ти тези емоции? Защо трябва да позволяваш това нещо да достига до теб? Това те блокира, това ти влияе в ежедневието и не можеш да бъдеш креативен, не можеш да имаш въображение, или поне не в такава степен, в която вярвам, че си поставил за цел. Така че, първо, хора, които пречат. Второ, предмети, включително, и удоволствия или навици, които пречат. Аз лично ден днешен нямам телевизор, вкъщи нямаме телевизор, не гледаме телевизия,
това не е някакъв вид секта стил решение. Това е въпрос на принципи и тук ще обясних логиката. Това не означава, че не бих си купил телевизор, да, бих купил може би в даден момент, когато реша. И не е проблем, мога да си го позволя. Въпросът е, че когато купя телевизор, той ще бъде свързан, да речем, с YouTube или с Netflix, нещо такова. Но не и с нещо, което само по себе си решава какво да ми даде, с какво да ме нахрани. Искам аз да реша какво да консумирам. Окей? И на последно място в тази група са разсеивания с ниски приоритети. Или иначе казвам, когато ти започнеш деня си, имаш някаква цел за този ден, да създадеш нещо, да измислиш нещо, да решиш даден проблем. И когато говорим за креативност, не си мислете, че говорим само за това как да нарисуваш картина, или как да измислиш, да откриеш топлата вода. Понякога става просто за креативност в решаването на привидно малки, но пък все пак сериозни и важни проблеми в ежедневието или в работата. Това също е креативност. Съответно, ако ти имаш неща, които те разсейват, трябва да ги разкараш. Малко се припокрива с предишното. Може да бъде телевизор, може да бъде компютър, може работата да е свързана с компютър, съответно да кажеш, е добре, как да махна компютъра? Ами не, има определени видове софтуер, които правят така, че не ти позволяват от толкова до толкова часа или повече от толкова минути на ден ти да прекараш в определени сайтове, като например YouTube, Facebook или сайтовете, които теб те разсейват и те карат да си губиш времето и не можеш да се концентрираш върху това, върху което трябва да се концентрираш още по-малко, пък да бъдеш креативен. Така че помисли върху това. Имай предвид, че много тези съвети, които ти давам, те са против натуралните ни навици. Или иначе казано, натурално искаме да се разсейваме. Натурално искаме на подсъзнателно ниво да си губим времето с глупости. Това е натурално. Само че натурално маймуните се раждат, множат се и умират. Ние сме хора и особено ако ти гледаш това видео, вероятно си не просто човек, а човек, който има някакви много сериозни амбиции в живота. Съответно, ти не можеш, твой живот не може да протече като на маймуната, да се родиш, да се размножиш и да умреш. Ти трябва да жертваш определени неща, за да можеш да стигнеш достатъчно ниво на концентрация и креативност, за да разрешиш големи проблеми, които след това се превръщат в успех. Било то финансов успех, или какъвто и да е друг успех, ако ти искаш да станеш певец. Ами на теб ти трябва креативност. Ти колкото и добър глас да имаш, ако пееш по цял ден Джоре Дос, ами вероятно няма да стане някакъв невероятен хит. Нали, трябва нещо да измислиш, трябва нещо да направиш така, че да бъде куриозен, да бъде привличащо вниманието. Така че за всичко имаме нужда от креативност. Нека пристъпим към следващата група съвети. Тук говорим за вдъхновение. Откъде можем да черпим вдъхновение? Нека започнем с нещо, което се припокрива с първия съвет. Токсичните хора. Окей, елиминирали сме токсичните хора от живота си, хората, които не губят времето или не разсейват. А сега какво? Стоим се сами вкъщи, като някакви гении от някакъв филм и сме на косъм да измислим нещо гениално? Не. Това е доста кофти идея и начин да се получат нещата. Твърде вероятно да не се получат, по-скоро ще се депресираш. Няма да се случи така. Най-доброто нещо, което можеш да направиш, е да се оградиш от точно обратния тип хора. Качествени хора, които точно както и ти самия, имат идеи, работят по идеите си, борят се за да бъдат креативни, иновативни всеки ден. И тези хора, когато ти им споделиш една идея, която е много далечна от техните представи, те са способни да се поставят на твое място, да погледнат тази идея през твоите очи и след това да приложат собствения си менталитет и собствените си разбирания, за да ти дадат един фидбек. Ще се опитам да го повторя по малко по-лесен начин. Ти имаш идея, споделяш на такъв тип човек. Той се замисля как ти, на теб ти е хрумнала тази идея и по какъв начин той от личния си опит и с неговата си креативност може да ти помогне. Може да ти даде допълнителна идея, с която да се доближиш до крайната цел. Може да ти помогне с контакти. Абе, знаеш ли, всъщност познавам един човек, който работи в една рекламна къща, където всъщност печата точно такъв тип върху такава повърхност и твоята идея за продукт всъщност може да не е толкова трудна, колкото си мислиш ти за реализация. Нека ти дам телефонния му номер. Това е проактивен човек. Това е човек, който ти искаш до себе си. Това е човек, който те тласка напред. А друг на него място би казал, брат, това ще е много трудно.
а пък и на всичко отгоре знаеш къде се намираме, това е България, няма как да проработи. А пък и какво се занимаваш си работа, имаш си заплата, стига ти, излизаш, пием побира всяка вечер, имаш си 50-инчовия телевизор и BMW, седма употреба, какво се притесняваш, за какво ти е да мислиш за тия работи? Нали, можеш да направиш сравнение между единия менталитет и другия и мисля, че е пределно ясно колко е ценно да имаш такива приятели. Не един, не двама, ако е възможно по-голямата част от твоето обкръжение да се състои от такива хора. Най-успешните хора го потвърждават. Те казват, че всеки един човек е средата от петте най-близки човека, с които комуникира. Или иначе казвам, петте най-близки от теб хора, като ги изравниш, това е което получаваш, това е което си ти. Така че замисли се върху това. Хората в твоето обкръжение тласкат ли те напред или те дърпат назад? Втора идея за вдъхновение са книгите. И защо не казвам филми, защо не казвам просто YouTube, защо казвам книги? Защото за разлика от това да гледаш един екран, когато ти четеш, в съзнанието ти влиза нещо под формата на текст, по вербален начин, и твоето съзнание го пресъздава визуално. Ти четеш някаква история и от тези буквички, напечатани върху хартия, ти създаваш визуално един филм в главата си. По този начин въображението ти се тренира, разработва се и загрява. След това може да го насочи в определена посока. Но когато гледаме един филм, примерно, колкото да е интересен, колкото и да е забавен, колкото и да е креативен или да речем документален филм за най-креативните хора на света, като тези сериали, които пуснаха наскоро за Айнщайн и други гении световни, като Пикасо, забравих на коя компания бяха, те ти дават информацията с дъвкана, те ти дават по вербален път информацията с думи, с музика, като саундтрак, и изображенията вече ти ги дават с дъвкане. Съответно, ти просто консумираш и изпитваш чувства, докато гледаш това, но не създаваш. Твоето въображение не се стимулира да създава. То просто консумира. И както казах преди, нашето подсъзнание обича да му е лесно, обича да не се мъчи, просто иска да се размножи колкото се може повече и след това да бъдем погребани. Трябва да се борим срещу това, трябва да обмислим много ясно какво ни тласка напред и какво ни дърпа назад. Друго нещо, което може изключително много да ни мотивира и да ни стимулира, за да мислим креативно, е да опознаем себе си, да опознаем кои са нашите слаби страни и как да ги заобиколим. Примерно, аз знам, че за мен е много трудно да се концентрирам и да бъда креативен и да работя, когато около мен цари абсолютен хаос. Въпреки че в момента тук е хаос, когато се обърна обратно на този стол и гледам натам, няма хаос. Има чистота и ред. И забърсвам дори праха изключително често, просто за да не виждам нищо друго, освен това, което ми доставя удоволствие, това, което ме фокусира върху нещата, не е случайност, ето това нещо, не знам как се казва на български, това е когато снимаш филм, штракваш, хрумват ти идеи, гледам го, хрумват ми идеи. Тази награда, тази, която ми напомня за това, че аз съм способен да направя невероятни неща, защото вече съм го правил и какъвто и да е проблема, който в момента се опитвам да разреша, мога да го направя, защото вече съм го демонстрирал много пъти. Тази награда ми демонстрира това на мен самия. Съответно, обкръжението ми е чисто, физическото ми обкръжение. Ако цари хаос пред очите ми и аз опитвам да работя, това е много, много трудно. Но това е при мен. Може те хаосът те вдъхновява. И затова казвам да опознаеш себе си и да разбереш какво ти помага и какво не. Личната хигиена винаги помага. Ако се чувстваш немотивиран, нестимулиран, вземи си един душ. Ако е възможно с хладна или дори студена вода, това ще ти помогне. Ако аз имам тежки дни и наистина вече не знам как да стана от леглото, да се обръсна гладко, почти гладко, всъщност ми дава едно чувство на свежест, да се пострижа. Такива малки неща ми помагат да се освежа. Една разходка. Звучи глупаво, звучат като миниатюрни глупави съвети, които и баба ти може да те даде, но пробвай го и ще видиш колко много ти помага. Следващ съвет. Станаха доста. Знам, просто опитвам да изчерпя всичко от себе си.
Следващ съвет. Пиши. Записвай си идеите, първо, за да не ги забравиш, второ, защото докато ги пишеш, ти взимаш идея от главата си, която вече е структурирана, но докато я пишеш, ти я пресъздаваш във формата на букви и думи. И в този момент, обърни внимание, направи този експеримент, започни да пишеш една идея и ще видиш как започва да ти хрумва допълнителни неща, с които да продължиш изречението. Брутално е, брутално е наистина. Пробвай го, ще изненадаш от резултата, който ще постигнеш по този начин. Аз имам тефтери, не само този, ето имам и друг, който вече е outdated, защото е, съборих нещо, защото е препълнен, но всичко тук не е просто текст, има много, не знам, има много чертежи, има много схеми, много, много неща, които, ако ги погледна, аз започвам да създавам, има схеми, има много неща. И това го използвам, за да изкарам идеите си и да ги вкарам в, да ги създавам в някакъв формат, който ми помага да бъда креативен. Останаха много малко съвети, надявам се да останеш с мен до края, защото смятам, че са доста интересни. Следващото от тях е безусловно въображение. Какво означава безусловно въображение? Много от нещата, които вече споменахме, целят ти да постигнеш едно безусловно въображение. Представи си Едисън, ако си е мислил... Няма ли тук някъде една кружка? Няма значение. Представи си Едисън, когато е измислил кружката, когато е правил тези експерименти, хиляда и не знам колко провала има, хиляда и не знам колко пъти, не си спомням, 1014, 1030 и нещо, опита, които са се провалили. Представи си какво би станало, ако той още преди да опита първия път би си казал, аз дори да направя кружка, която да свети на ток, как ще измисля толкова, откъде ще изкарам толкова ток, че да може да захрани кружките на цял един град? Това е безсмислено, няма да се получи и разрежи проекта. Това е защото, това е когато въображението е базирано на условия. Ако това, ако онова, ако това. Когато е безусловно въображение, ти елиминираш определени фактори, които са важни, но може би са второстепенни, измисляш нещо и след това мислиш върху това как реално да го реализираш. Примерно, Илон Мъск от малък си мечтае да направи така, че хората по ефтин начин реално да могат да ходят до Марс, да живеят там, да се вършат на Земята и тем подобни неща. Ако той се беше замислил колко е невъзможно, имайки предвид начина, по който функционират ракетите, совалките, космическите кораби, по това време би се отказал. Но той се е фокусирал върху мечтата си и оттам е тръгнал да мисли върху това как да направи космическите пътувания ефтини, практични, сигурни и реално реализуеми. И това е, което имаме днес. То вече съществува и до няколко години реално хора ще отидат на Марс и ще се преселят там. Това е просто неизбежно, имайки предвид скоростта, с която се развиват нещата. Но обърни внимание, безусловно въображение. Първо си поставяш някаква цел, някаква идея, в която няма нужда много хора да вярват. Необходимо е ти да вярваш достатъчно силно, за да могат другите да повярват благодарение на тебе. И последния съвет, наистина последния съвет, е може би този, който си чувал много пъти. Всичко това, което ти дарах като съвети до сега, е един малък процент. Всичко останало е здрава работа. Колкото и да си креативен, колкото и добри идеи да имаш, колкото и добре да си ги обмислил, за нищо не служат. Аз лично съм имал много странни идеи, които поради точно неспазване на тези съвети, които ти дарах току-що, не съм ги реализирал и съм видял как друг ги реализира. Ме било много гадно за това. Много често разликата между това една идея да бъде гениална и една идея да бъде абсолютно непозната на света е в това дали наистина вярваш в нея и си готов да работиш за нея, за да се превърне в истина. И да може реално целия свят да разбере за нея. Работа. Просто работа. Няма друг начин. Приятели, надявам се с това видео да съм успял да ви помогна по някакъв начин. Надявам се да съм ви мотивирал. Съжалявам, ако е било достатъчно дълго, но знаете, че аз говоря доста. Ако имате някакви въпроси, идеи, допълнителни съвети или каквото и да, оставете ги в коментарите. Но също така не забравяйте, че все още предлагам това, което го споменаваме в други видеа. Ако имаш нужда от бизнес съвет, коментар от моя страна, идея, искаш да споделиш нещо с мен,
или искаш да помислим заедно върху нещо, виж под видеото в описанието. Там ще намериш информация за това как да го направиш по напълно безплатен начин. За мен е удоволствие. Обърни внимание, не обещавам, че в момента, в който гледаш това видео, защото може да е след 5 години, не обещавам, че продължавам да го правя, но в момента, в който публикувам това видео, го правя и вярвам, че можем да се бъдем полезни и можем да проведем един интересен разговор, ако мога да ти помогна с това, особено ако си предприемач или бизнес, на който дори мога да помогна с определени услуги от нашата фирма FlashGate. Абонирайте се за канала, кликнете върху камбанката, за да не изпуснете нито едно от следващите ни видеа и до нови срещи! Чао!